Здраво, помочковци! Чекайте и аз да плисна една кофа вода. Келчо, имаш ли кибрид, бе? Имам. Чеки, аз ки те поддържам. Слободане, де пати тая кожа да запалям? И харно да не се нервири. А я каква жмерка. Ола, Келчо. И аз съм готов. И аз ки те поддържам. Готов съм. И аз. Запри си.